Том Кланси. Ловът на червения октомври. Благодарности за предоставената ми техническа информация и съвет. Аз съм изключително задължен на Майкъл Шелтън, бивш военноморски пилот на Лари Бонд, чиято военноморска игра Харпун беше приета за обучение на кадетите в Националния корпус за подготовка на офицерите от резерва на Ротц, на доктор Джери Стърнър и на доктор Крейг Джешк, както и на капитан Трето Римско ранг Грегори Янк от военноморските сили на САЩ. На Ралф Чефън, подводничар, който говореше истината, и на всички мъже, които носят неопренови костюми. Първи ден, петък, 3 декември, червения октомври, Марко Рамиус, капитан първи ранг от съветските военноморски сили, беше подходящо облечен за арктическите условия, обичайни за подводната база на Северния флот в Полярния. Тялото му бе обгърнато от 5 пласта вълна и мушама. Мръсен пристанищен влекач избутваше носа на подводницата му на север, насочвайки я към канала. Докът, който бе приютявал червения октомври в течение на 2 безкрайни месеца, сега представляваше пълна с вода бетонна кутия, една от многото, построени специално за да подслонят стратегическите ракетни подводници. На ръба и се бяха насъбрали моряци и докери, които наблюдаваха отплуването на кораба му по бездушния си руски маниер, без да махат с ръце или да аплодират. Машини бавно напред, Камаров. Заповяда той. Влекачът се плъзна в страни от пътя и Мирамиус погледна назад към разпенената водна следа, оставена от двойката бронзови витла. Командирът на влекача помаха с ръка и Рамиус отвърна на жеста му. Влекачът бе свършил простичката си работа бързо и ефикасно. Червения октомври, подводница от типа Тайфун, тръгна на собствен ход към главния канал за кораби на фьорда Кола. Ето го пурга, капитане. Посочи Григорий Камаров към ледоразбивача, който щеше да ги съпровожда до морето. Рамиус кимна. 2 часа, необходими за преминаване на канала, щяха да подложат на изпитание не моряшките способности, а издръжливостта му. Духаше студен северен вятър, единственият северен вятър в тази част на света. Късната есен се бе оказала изненадващо мека, почти без сняг, в район, където снежната покривка обикновено се измерва в метри. След това, една седмица преди да отплуват, се бе разразила истинска зимна буря, вилняла по крайбрежието на Мурмански, откъртила парчета от арктическото ледено пространство. Присъствието на ледоразбивача не се дължеше на формално изискване. Пурга щеше да избутва в страни ледените блокове, навлезли през нощта в канала. Щеше да бъде безкрайно неприятно най-новата ракетна подводница на съветските военноморски сили да бъде повредена от случайна буца замръзнала вода. Водата в фьорда се вълнуваше, подгонена от мръснещия вятър. Започна да залива сферичния нос на червения октомври и да се търкаля назад към плоската ракетна палуба, изпънала се пред високо извисяващия се черен корпус. Беше покрита с пласт трюмно масло, изтекло от безброй кораби, мръсотия, която не се изпаряваше при ниските температури и оставяше черен пръстен по скалистите стени на фьорда като от банята на запуснат гигант. Изключително подходящо сравнение, помисли Рамиус. Съветският колос е безразличен към мръсотията, която оставя на лицето на земята, промърмори той на себе си. Още като момче беше научил морския занаят на рибарска лодка във вътрешността на страната и знаеше какво е да бъдеш в хармония с природата. Увеличете скоростта на 1/3, нареди той. Камаров повтори заповедта на своя капитан по телефона на мостика. Водата се разпени още по-силно, когато червения октомври изостана от пурга. Капитан лейтенант Камаров беше корабният навигатор и последната длъжност, която бе изпълнявал, беше пристанищен пилот на големите бойни кораби, базирани от двете страни на широкия залив. Двамата офицери продължиха да наблюдават зорко въоръжения ледоразбивач на 300 метра пред себе си. Върху задната палуба на пурга потропваха с крака от студ няколко моряка от екипажа и между тях се белееше престилката на корабния готвач. Искаха да станат свидетели на първото плаване на червения октомври, а освен това моряците бяха готови почти на всичко, за да нарушат монотонния ритъм на задълженията си. При друг случай Рамиус щеше да се раздразни от ескорта, каналът тук беше широк и дълбок, но не и днес. Ледът беше нещо, което си заслужаваше безпокойството. Както и много други неща. И така, капитане мой, ние отново излизаме в морето, за да служим на родината си и да я защитаваме. Капитан втори ранг Иван Юрьевич Путин подаде глава през люка без разрешение,
както винаги, и изпълзя нагоре по стълбата с несръчността на сухоземен човек. Тесният команден пункт вече бе претъпкан от капитана, навигатора и един безмълвен наблюдател. Путин беше корабният замполит звезда. Задълженията му се изчерпваха с служба на родината, дума, на която руснаците придаваха мистично съдържание и която, наред с името на Владимир Илич Ленин, се обожествяваше от комунистическата партия. Звезда политически офицер, Б. П. Р. Действително, Иван, отвърна Рамиус с повече въодушевление, отколкото наистина изпитваше. Две седмици в морето. Хубаво е, че напускаме дока. Мястото на моряка е в морето, а не на кея, гъмжащ от бюрократи и работници в мръсни ботуши. При това ще ни бъде топло. Ти намираш, че сега е студено? Попита Путин недоверчиво. За хиляден път Рамиус се увери, че Путин е идеален политически офицер. Гласът му винаги звучеше твърде високо и хуморът му беше твърде пресилен. Никога не позволяваше да се забрави кой е. В качеството си на идеален политически офицер, Путин беше човек, от когото с основание можеш да се страхуваш. Прекарал съм на подводниците твърде дълго, приятелю. Опитвам се да свикна с умерените температури и твърдата палуба под краката си. Путин не забеляза завуалираната обида. Беше назначен на подводниците, след като първото му пътуване на разрушител бе прекъснато от хронична морска болест и вероятно защото не беше възнегодувал срещу тясното затворено пространство на борда, на подводницата, което е непоносимо за мнозина. Ах, Марко Александрович, в ден като този цветята в горки цъфтят. Какви са тези цветя, другарю политически офицер? Рамиус внимателно изучаваше фьорда през бинокъла си. Беше обед, а слънцето едва се бе показало над югоизточния хоризонт и хвърляше оранжева светлина и морави сенки по скалистите стени. Ха, снежни цветя, разбира се, изсмя се Путин високо. В ден като този лицата на децата и жените пламват и дъхът ти те следва като облак, а водката придобива изключителен вкус. Ах, да си в горки в ден като този! Това копеле е трябвало да работи за интурист, помисли Рамиус, само че горки е затворен град за чужденци. Беше го посещавал два пъти, типичен съветски град с порутени сгради, мръсни улици и лошо облечени жители. Както в повечето руски градове, зимата в горки беше най-хубавият сезон. Снегът скриваше всичката мръсотия. Рамиус, половин литовец, бе съхранил детските си спомени от едно по-добро място, крайбрежно селце, произхождащо от ханзата и наследило от нея представителните си постройки. Беше необичайно за човек от друга национална принадлежност, освен от Велика Русия, да присъства на борда, а още по-малко, да командва съветски военноморски съд. Бащата на Марко, Александър Рамиус, бе герой на партията, предан и убеден комунист, служил вярно и усърдно на Сталин. Когато руснаците окупирали Литва за първи път през 1940 година, старият Рамиус послужил като инструмент за прибиране на политически дисиденти, собственици на предприятия, свещеници и всички останали, които биха могли да създадат неприятности на новия режим. Всички те били постигнати от участ, която сега не беше известна дори на Москва. Когато германците нахлули година след това, Александър се сражавал геройски като политически комисар и по-късно се отличил в битката за Ленинград. През 1944 година се завърнал в родната земя с челните отряди на 11-та гвардейска армия, за да отмъсти с кръв на тези, които сътрудничили на германците или били подозирани в това. Бащата на Марко беше истински съветски герой и Марко дълбоко се срамуваше, че му е син. Здравето на майка му бе съсипано по време на безкрайната обсада на Ленинград. Тя починала при раждането му и той бе отгледан от баба си в Литва, докато баща му се бе перчил из Централния комитет на партията в Вилнюс, очаквайки повишението си в Москва. Получил го и станал кандидат член на Политбюро, но животът му бил прекъснат от сърдечен удар. Марко не се срамуваше от себе си. Известността на бащата му бе помогнала да осъществи сегашната си цел и Марко възнамеряваше да излее върху Съветския съюз собственото си отмъщение, достатъчно, за да удовлетвори хилядите му съотечественици, загинали преди дори да е бил роден. Там, където отиваме, Иван Юрьевич, ще бъде още по-студено. Путин потупа командира си по рамото. Дали привързаността му е престорена или истинска? Запита се Марко. Вероятно беше истинска. Рамиус беше честен мъж и призна пред себе си,
че в това дребно, гръмогласно и тромаво същество наистина има някакви човешки чувства. Защо, другарю капитан, изглежда, че винаги се радвате, когато напускате родината и заминавате на плаване? Рамиус се усмихна зад бинокъла си. Морякът има една страна, Иван Юрьевич, и две съпруги. Ти никога не успя да го разбереш. Сега аз отивам при втората си жена, студена и безсърдечна, но която притежава душата ми. Рамиус замълча и усмивката изчезна от лицето му. Сегашната ми единствена жена. Путин замълча по изключение, отбеляза Марко. Политическият офицер беше присъствал, беше плакал с истински сълзи, докато ковчегът от полиран бор потъваше в камерата за кремация. Смъртта на Наталия Богданова Рамиус беше за Путин причина за скръб, но я приемаше като дело на равнодушния Господ, чието съществуване обикновено отричаше. За Рамиус това бе престъпление, извършено не от Господа, а от държавата. Едно безпричинно и чудовищно престъпление, което трябваше да бъде наказано. Лед. Посочи наблюдателят. Рехав лед в канала от десния ни борт или може би нещо откъртено от ледника на изток. Ще минем на достатъчно голямо разстояние от него, каза Камаров. Капитане. Прозвуча металният глас на високоговорителя на мостика. Съобщение от щаба на флота. Прочети го. Районът на учението е чист. В близост няма вражески съдове. Пристъпете към изпълнение на заповедите. Подпис – Коров, командващ флота. Потвърдено, отвърна Рамиус. Високоговорителят изштрака. Значи наоколо няма американци. Да не се съмняваш в командващия флота. Попита Путин. Надявам се да е прав, Рамиус беше по-откровен, отколкото би се харесало на политическия офицер, но помниш ли инструктажа? Путин пристъпи от крак на крак. Вероятно беше започнал да усеща студа. Онези американски подводници, клас 688, Иван, от типа Лос-Анджелис. Спомняш ли си какво е казал един от офицерите им на нашия разузнавач? Че могат да се промъкнат до кит и да му го начукат, преди да е разбрал, че са там? Чудя се как КГБ се е добрало до тази информация. Някоя красива съветска агентка, обучена в нравите на декадентския запад, твърде мършава, както империалистите харесват жените си, руса коса. Развесели се капитанът. Може би американският офицер е бил самохвалко, опитващ се да направи същото на нашия агент, а и е искал да опита соковете му както повечето моряци. И все пак, трябва да се вземат предпазни мерки срещу американските подводници от типа Лос-Анджелис и новите английски Трафалгар. Те наистина представляват заплаха за нас. Американците са добри техници, другарю капитан, каза Путин, но не са титани. Техниката им не е толкова страшна. Нашата е по-добра, завърши той. Рамиус кимна деликатно и помисли, че замполитът действително би трябвало да научи нещо за ръководените от тях кораби, построени съгласно повелите на партийната доктрина. Иван, селените около горки не са ли ти казвали, че трябва да се страхуваш от вълка, който не виждаш? Но не го приемай много надълбоко. Според мен с този кораб ще им дадем добър урок. Както казах на главното политическо управление, Путин отново потупа Рамиус по рамото, червения октомври е в най-добрите ръце. При тези думи Рамиус и Камаров се засмяха едновременно. Ех, ти, копеле, помисли капитанът, пъчиш се пред хората ми, че си този, който трябва да определи способността ми да командвам. Човек, който не може да управлява в тихо време дори и гумен сал. Колко жалко, че няма да си жив, за да си вземеш думите обратно, другарю замполит, и да прекараш остатъка от дните си в гулаг заради погрешната си преценка. Почти си заслужава да те оставя жив. След няколко минути вълнението се усили и подводницата започна да се клатушка. Движението се подсилваше от височината им над палубата и Путин си намери извинение да слезе долу. Все същият малодушен моряк, мълчаливо сподели наблюдението си Рамиус с Камаров, който потвърди съгласието си с усмивка. Неизреченото им презрение към замполита беше съвсем чуждо на съветското мислене. Следващият час измина неусетно. С приближаването им към открито море вълнението стана по-бурно и съпровождащият ги ледоразбивач започна да се люлее върху високо надигащите се вълни. Рамиус го наблюдаваше с интерес. Никога не бе стъпвал върху ледоразбивач, цялата му кариера бе преминала в подводниците. Те бяха по-удобни, но и по-опасни.
Беше свикнал с опасностите и годините натрупан опит сега щяха да му свършат добра работа. Капитане, на хоризонта морски буй, посочи Камаров към червената светлина на буя, люшкащ се енергично върху вълните. Пилотска кабина, каква е дълбочината? Попита Рамиус по телефона на мостика. 100 метра под кила, другарю капитан. Увеличете скоростта на 2/3, 10 градуса наляво, погледна Рамиус към Камаров. Предайте за смяната на курса ни напор гай да се надяваме, че той няма да завие в погрешна посока. Камаров посегна към малкото светлинно устройство, скрито под коминга звезда на мостика. Червения октомври започна бавно да ускорява ход въпреки съпротивата, която 30 000 тонно той туловище оказваше на двигателите. Вълните при носа вече бяха нараснали до 3 метрова арка вода и по ракетната палуба се търкаляха, като че ли направени от човек, островърхи гребени и се разбиваха в челото на аеродинамичната контролна кула. Пурга промени курса си надясно, позволявайки на подводницата да премине на достатъчно голямо разстояние от него. Звезда защитна преграда мор. Б. П. Р. Рамиус погледна назад към отвесните скали на фьорда Кола. Формата им бе ваяна в продължение на хилядолетия от безпощадния натиск на извисяващите се ледници. Колко пъти през 20 годишната си служба под червения флаг на Северния флот бе поглеждал към широкия и плосък П-образен силует. Този път щеше да е последен. Нямаше да се върне по никакъв начин. А как щеше да стане? Рамиус призна на себе си, че не го интересува. Може би разказите на баба му за Господа и безсмъртието щяха да се окажат истина. Надяваше се да е така, щеше да е добре, ако Наталия не беше наистина мъртва. Във всеки случай път назад за него нямаше. Беше оставил писмо в последния взет преди отплаването пощенски чувал. След него нямаше връщане. Камаров, сигнализирайте напорга. Потапене, погледна часовника си, в 13 часа и 20 минути. Учението октомврийски мраз започва по график. Свободни сте за изпълнение на други заповеди. Ще се върнем съгласно плана. Ръцете на Камаров заработиха с спусъка на сигналното светлинно устройство и предадоха съобщението. Пурга отговори незабавно и Рамиус без чужда помощ разчете светлинните сигнали. Ако китовете не ви изядат, успех на червения октомври. Рамиус вдигна телефона и натисна бутона за радиозалата на подводницата. Същият текст бе предаден и на флотския щаб в Североморск. След това се обърна към командната кабина. Дълбочина под кила. 140 метра, другарю капитан. Готови за потапене. Обърна се към наблюдателя и му заповяда да слезе долу. Момчето тръгна към люка. Вероятно беше доволно, че се връща на топло, но намери време да хвърли един последен поглед към мрачното небе и смаляващите се скали. Отплуването с подводница винаги беше малко вълнуващо и малко тъжно. Напуснете мостика. Поемете управлението, когато слезете долу, Григорий. Камаров кимна и се спусна през люка, оставяйки капитана сам. Рамиус внимателно огледа хоризонта за последен път. Зад тях слънцето едва се виждаше, небето беше оловно сиво, а морето – черно с изключение на пенливите бели зайчета. Запита се дали не казва с Богом на света. Ако действително беше така, би предпочел да изглежда по-весел. Провери уплътнението на люка, преди да се спусне долу, затвори го, като изтегли веригата и се увери, че автоматичният механизъм действа безотказно. След това слезе 8 метра надолу в контролната кула до отсека за изравняване на налягането и още два до командната кабина. Един мичман затвори втория люк и с могъщ замах завъртя заключващото го колело. Григорий. Попита Рамиус. Борт напълно затворен, отговори отривисто навигаторът, посочвайки командното табло за потапене. Всички индикатори за отворите по корпуса светеха в зелено, което означаваше безопасност. Всички системи настроени и проверени за потъване. Налягането е изравнено. Готови сме за потапене. Капитанът огледа всички механични, електрически и хидравлични индикатори. Кимна с глава и дежурният мичман включи приборите за управление на клапите. Потапене. Заповяда Рамиус и се приближи към перископа, за да смени стар помазвезда си Василий Бородин. Камаров дръпна ръчката на сигнала за потапене и корпусът потръпна от писъка на зумера. Звезда старши помощник мор. Б. П. Р. Напълнете главния баластен резервуар. Подгответе плоскостите за потапене.
10 градуса наклон на плоскостите, заповяда Камаров, а очите му следяха зорко дали всеки моряк върши работата си както трябва. Рамиус слушаше внимателно, без да го поглежда. Камаров беше най-добрият моряк, когато някога беше командвал и отдавна беше спечелил доверието му. Червения октомври се изпълни с шума на въздуха, изтласкван през отворените отверстия в горната част на баластните резервуари и на водата, нахлуваща през дъното на резервуарите и изтикваща въздуха навън. Това беше продължителен процес, защото подводницата разполагаше с много такива резервуари и всеки един от тях беше разделен от безброй клетъчни екрани. Рамиус нагласи лещите на перископа и видя как черната вода бързо се превърна в пяна. Червения октомври беше най-големият и хубав кораб, който Рамиус някога беше командвал, но имаше един недостатък. Беше снабден с огромна двигателна сила и нова задвижваща система, която, надяваше се той, щеше да обърка подобните американски и съветски подводници, но беше толкова огромен, че променяше дълбочината си трудно като парализиран кит. Изплуваше бавно и още по-бавно потъваше. Перископът е под вода. Рамиус се отдръпна от инструмента след достатъчно дълго изчакване. Приберете го. Преминаваме 40 метра, отбеляза Камаров. Изравнете при 100 метра, погледна Рамиус екипажа си. Първото потапяне можеше да накара дори опитни мъже да потръпнат, а половината от екипажа бяха селски момчета, дошли направо от тренировъчния лагер. Корпусът пръщеше и скрибуцаше под налягането на обкръжаващата го вода и тези звуци бяха нещо, с което те трябваше да свикват. Някои от младоците бяха пребледнели, но се държаха устойчиво на краката си. Камаров започна изравняването на определената дълбочина. Рамиус наблюдаваше с гордост, каквато би изпитвал към собствения си син, как лейтенантът прецизно издава необходимите заповеди. Той беше първият офицер, когато Рамиус бе вербувал. Моряците в командната кабина изпълняваха заповедите енергично и след 5 минути подводницата забави спускането си на 90 метра и през следващите 10 се успокои, докато съвсем спря на 100 метра дълбочина. Добре изпълнено, другарю лейтенант. Добре си се научил. Намалете скоростта на 1/3. Операторите на сонара да слушат с всички пасивни системи. Рамиус се обърна и излезе от командната кабина, като направи знак на Путин да го последва. Така започна всичко. Рамиус и Путин тръгнаха към кают-компанията в задната част на подводницата. Капитанът отвори вратата пред замполита, пропусна го вътре и след това я затвори и заключи зад него. Кают-компанията на Червения октомври беше твърде просторна за подводница, поставена точно пред кухнята, зад жилищните помещения на офицерите. Стените й бяха звукоизолирани и вратата беше снабдена с ключалка, защото проектантите знаеха, че не всичко, което офицерите говорят, е за ушите на моряците. Каютата разполагаше с достатъчно място, позволяващо на всички офицери на Червения октомври да се хранят заедно, въпреки че трима от тях винаги бяха дежурни. Сейфът с заповедите също се намираше тук, а не в луксозната капитанска каюта, където някой можеше да се възползва от отсъствието на другите и да се опита да я отвори. На него имаше два циферблата. Рамиус държеше комбинацията за единия, а Путин – тази за другия. Това беше абсолютно ненужно, защото Путин несъмнено вече знаеше заповедта за плаването им. Рамиус също бе запознат с нея, но не с всички подробности. Путин наля чай, докато капитанът сверяваше часовника си с хронометъра, монтиран на стената. До отварянето на сейфа оставаха още 15 минути. Любезността на Путин го караше да се чувства неспокоен. Още 2 седмици затворени, каза замполитът, разбърквайки чая си. Американците вършат същото за 2 месеца, Иван. Разбира се, подводниците им са далеч по-комфортни. Въпреки огромния размер на подводницата, един надзирател в ГУЛАГ би изпитал срам при вида на офицерските помещения в Червения октомври. Екипажът се състоеше от 15 офицери, настанени в сравнително прилични кабини в задната част, и 100 моряка, чието койки бяха натъпкани в ъглите и стелажите на носа пред ракетния отсек. Размерите на октомври бяха измамни. Вътрешността на двойния и корпус беше наблъскана с ракети, торпеда, ядрен реактор и помощното му оборудване, громадна дублираща дизелова електроцентрала, група от никел-кадмиеви акумулатори извън напорния корпус, която беше с десетократно по-големи размери от аналогичните американски съоръжения.
Управлението и поддръжката на подводницата беше огромна работа за толкова малобройен екипаж, въпреки че широко използваната автоматизация я правеше най-модерния съветски плавателен съд. Вероятно хората не се нуждаеха от прилични койки. Те щяха да разполагат с 4 или 6 часа в денонощието, за да ги използват, и това щеше да бъде от полза за Рамиус. Половината от екипажа бяха новобранци на първото си плаване, а дори и по-опитните знаеха достатъчно малко. Силата на екипажа му, за разлика от тази на западните, се криеше в 11-те мичмана и главните старшини. Всички те бяха мъже, които изпълняваха точно разпорежданията на офицерите си, защото бяха обучени специално за това. Рамиус беше подбрал своите офицери. «Искаш да плаваме 2 месеца?» попита Путин. «Правил съм го с дизелови подводници. Подводниците принадлежат на морето, Иван. Нашата задача е да всеем страх в сърцата на империалистите. Няма да го направим, ако повечето време стоим вързани в обора си в полярнии, но не можем да останем в морето по-дълго, защото след 2 седмици в него екипажът губи боеспособността си. След 2 седмици тази сбирщина от деца ще се превърне в тълпа от вцепенени роботи». Рамиус се надяваше, че предвиждането му ще се сбъдне. «И ние ще успеем да решим този въпрос, като се здобием с капиталистически разкош», подигра му се Путин. «Истинският марксист е обективен, другарю замполит», смъмри го Рамиус, изпитвайки удоволствието от този последен спор с Путин. «В действителност това, което ни помага да изпълним задачата си, е добро, а което ни пречи, е лошо. Несполуките би трябвало да повдигнат духа ни и да подобряват уменията ни, а не да ги притъпят. Самото присъствие на борда на подводница е достатъчно тежко, нали? Но не за теб, Марко», ухили се Путин над чашата с чай. «Аз съм моряк, а екипажът, не, и по-голямата част от него никога няма да бъде. Те са тълпа от селски чеда и момчета, които копнеят да станат фабрични работници. Трябва да се приспособим към времето, Иван. Тези младежи не са същото, което бяхме ние». «Съвсем прав си», съгласи се Путин. «Ти никога не си доволен, другарю капитан. Предполагам, че хората като теб са тези, които ни налагат прогреса». Двамата мъже много добре знаеха защо съветските ракетни подводници прекарваха толкова малко време, едва 15%, в морето, и причината не се криеше в удобствата за хората. Червения октомври носеше 26 ракети СС-20 Си Холк морски ястреб, всяка от тях с 8-500 килотонни касетъчни, индивидуално насочващи се бойни глави от типа МИРФ, достатъчни да унищожат 200 града. Бомбардировачите с наземна дислокация можеха да летят еднократно в продължение само на няколко часа и след това да се върнат в базите си. Земнобазираните ракети по главната съветска железопътна мрежа Изток-Запад бяха разположени винаги на места, които военизираните части на КГБ можеха лесно да достигнат, ако някой командир на ракетен полк неочаквано решеше да изпита силата на пръстите си. Но ракетните подводници по правило бяха извън контрола на Земята. Единствената им задача беше да изчезнат. При това положение на нещата Марко се очудваше, че правителството изобщо им дава правото на съществуване. На екипажите на такива съдове трябваше да се вярва. Така че те плаваха по-рядко от западните си колеги и когато го правеха, на борда присъстваше и политически офицер, който да стои до командира, втори капитан, който постоянно следи всяко действие. «Мислиш ли, Марко, че би могъл да плаваш 2 месеца с тези селенчета?» «Предпочитам полуобучените момчета, както знаеш. Те имат по-малко навици, от които трябва да се освободят. Само в този случай мога да ги направя добри моряци, както аз го разбирам. Не намираш ли, че издигам личността си в култ?» Путин запали цигара и се засмя. «Това е забелязано отдавна, Марко. Но ти си най-добрият ни учител и надеждността ти е добре известна». Това беше съвсем вярно. Рамиус беше изпратил стотици офицери и матроси на други подводници и командирите им бяха доволни, че ги имат. Това беше още един парадокс, когато някой поражда доверие в общество, което не зачита мнения. Разбира се, Рамиус беше верен партиен член, син на партиен герой, носен до гроба му от 3 членове на Политбюро. Путин поклати пръст. «Ти би трябвало да командваш някое от висшите ни флотски училища, другарю капитан. Там талантът ти ще служи по-добре на родината». «Аз съм моряк, Иван Юрьевич. Само моряк, а не преподавател, каквото и да говорят за мен.
Един умен мъж трябва да знае предела на възможностите си. Смелите не пропускат възможностите. Всички офицери на борда бяха служили с Рамиуси преди, с изключение на трима младши лейтенанти, които щяха да изпълняват заповедите му с готовността на сополиви матроси и един безполезен лекар. Хронометърът отброи 4 удара. Рамиус се изправи и набра на циферблата триелементната си комбинация. Путин направи същото и капитанът бутна лост чето, за да отвори кръглата врата на сейфа. В него имаше плик от кафява опаковъчна хартия и 4 книги с кодове и координати на ракетни цели. Рамиус извади плика и затвори вратата, завъртайки и двата циферблата, преди отново да седне. И така, Иван, какво, предполагаш, ни разпореждат заповедите? Попита Рамиус театрално. Да изпълним дълга си, другарю капитан, усмихна се Путин. Точно така. Рамиус счупи восъчния печат върху плика и измъкна оперативната заповед, написана върху 4 страници. Прочете я бързо. Не беше сложна. И така, трябва да започнем патрулирането си в квадрат 54-90 и да се срещнем с ударната подводница в К. Коновалов, това е новият кораб на капитан Тополев. Познаваш ли Виктор Тополев? Не. Виктор ще ни охранява от империалистическите натрапници, а ние ще извършим 4-дневно прехващане на цели и занятие по проследяване, като той ще ни преследва, ако може, изсмя се Рамиус. Момчетата от отдела за ударни подводници все още не са измислили как да засекат новата ни задвижваща система. Е, нито пък американците. Трябва да ограничим операциите си в кръстосване на квадрат 54-90 и тези непосредствено до него. Това би трябвало да направи задачата на Виктор по-лесна. Но ти нали няма да му позволиш да ни открие? Разбира се, че не, изсумтя Рамиус. Да му позволя. Едно време Виктор ми беше ученик. На врага не трябва да се дава нищо, Иван, дори и на учение. Империалистите със сигурност няма да го направят. Докато се опитва да ни открие, той ще практикува откриване на техни ракетни подводници. Според мен той ще има значителен шанс да установи местоположението ни. Учението е ограничено в границите на 9 квадрата от 40 000 квадратни километра. Ще видим какво е научил, откакто служеше с нас. Ах, забравих, ти не беше с мен тогава. Беше, когато командвах Суслов. Да не би да си разочарован. Не, не съвсем. 4-дневното учение с Коновалов ще бъде интересно развлечение. Копеле, каза той на себе си, знаел си предварително точно какви са заповедите, а познаваш и Виктор Коновалов, лъжец такъв. Време беше. Путин допуши цигарата и допи чая си, преди да стане. Е, пак ми е разрешено да наблюдавам майстор капитан в действие, как си играе с едно клето момченце. Обърна се и тръгна към вратата. Мисля. Рамиус ритна крака му точно когато отстъпи от масата. Путин падна назад, Рамиус скочи и сграбчи главата на замполита в силните си моряшки ръце. Капитанът тласна врата му към острия, облицован в метал, ъгъл на масата в кают компанията. Попадна право в целта и в същия миг натисна гръдния кош. Но това беше ненужно, вратът на Иван Путин се счупи с неприятен пукот на кости и гръбначният стълб се скъса при втория шиен прешлен като при идеално свършена, от палач работа. Замполитът нямаше време да реагира. Връзката на нервите на тялото под врата му с контролираните органи и мускули беше мигновено прекъсната. Путин се опита да извика, но устата се отвори и затвори, без да издаде звук, изпускайки единствено последния въздух от белите дробове. Опита се да поеме въздух като риба на сухо, но не успя. Очите му се вдигнаха нагоре към Рамиус, широко отворени от изненада, в тях нямаше болка или чувства, а единствено изненада. Капитанът го пусна внимателно на пода. Рамиус видя как лицето му се проясни от признателност и след това потъмня. Посегна да провери пулса на Путин. Изминаха точно 2 минути, преди сърцето напълно да спре. Когато Рамиус се увери, че замполитът е мъртъв, взе чайника от масата и разля около 2 чаши по пода, внимавайки няколко капки да пръснат по обувките на мъжа. След това изправи тялото до масата и отвори рязко вратата. Другарят Петров веднага в кают компанията. Медицинската служба се намираше само на няколко метра към задната част на кораба. Петров влезе след секунди, придружен от Василий Бородин, който беше притичал от командната кабина. Подхлъзна се на пода, където бях разлял чая си, дишаше тежко Рамиус, преструвайки се, че масажира усърдно сърцето на Путин.
Опитах се да го задържа, но той удари главата си в масата. Петров избута капитана в страни, обърна тялото и скочи върху масата, за да коленичи до него. Разкъса ризата и провери очите на Путин. Зениците бяха широко отворени и неподвижни. Лекарят опипа главата и след това ръцете му слязоха надолу към врата. Спряха и го изследваха внимателно, след което лекарят поклати бавно глава. Другарят Путин е мъртъв. Вратът му е счупен. Отдръпна ръцете си от врата и затвори очите на замполита. Не! Извика Рамиус. Той беше жив само до преди няколко минути, хълцаше командирът. Вината е моя. Опитах се да го хвана, но не успях. Моя е вината. Стълполи се той в един стол и скри лице в ръцете си. Моя е вината. Изкрещя, клатайки яростно глава и давайки си вид, че се опитва да възстанови самообладанието си. Представлението беше напълно убедително. Петров постави ръце на раменете на капитана. Това е нещастен случай, другарю капитан. Такива неща се случват дори и на опитни мъже. Вината не е ваша. Вярвайте ми, другарю. Рамиус изпсува нечуто, възстановявайки самообладанието си. Нищо ли не можеш да направиш? Петров поклати глава. Дори и в най-добрата болница на Съветския съюз не биха могли да направят нещо. Прекъсне ли се гръбначният стълб, няма никаква надежда. Смъртта е мигновена, но и съвсем безболезнена, добави лекарят, за да го утеши. Рамиус се изправи, като поемаше дълбоко дъх, а чертите на лицето му сякаш се вкамениха. Другарят Путин беше добър моряк, верен партиен член и отличен офицер. С крайчеца на очите си долови как устата на Бородин се изкриви в спазъм. Другари, ние ще продължим изпълнението на задачата си. Другарю Петров, ти ще пренесеш тялото в хладилника. Това е. Ужасно, зная, но той заслужава почетно военно погребение в присъствието на другарите си от кораба, както би трябвало да бъде, когато се завърнем в пристанището. Ще докладваме ли в щаба на флота? Попита Петров. Не можем. Заповедите ни са да пазим пълно радиомълчание. Рамиус извади от джоба си и подаде на лекаря един комплект от оперативните заповеди. Но не тези, които беше взел от сейфа. Трета страница, другарю доктор. Очите на Петров се отвориха широко, докато четеше оперативната заповед. Предпочитам да докладвам за случая, но заповедите ни са изрични. След като се потопим, никакви предавания от какъвто и да е вид, по каквато и да е причина. Петров върна книжата обратно. Много лошо. Другарят ни щеше да очаква да го направим. Но заповедите са си заповеди. И ние ще ги изпълним. Путин също не би постъпил по друг начин, съгласи се Петров. Бородин, забележи, аз вземам от врата на другаря замполит ключа за контрол на ракетите, съгласно разпоредбите, каза Рамиус, прибирайки ключа и веришката в джоба си. Виждам и ще го отбележа в корабния дневник, увери го тържествено помощник командирът. Лекарят доведе санитар за трупа и двамата го отнесоха до медицинската служба в задната част на кораба. Там го пъхнаха в чувал и дръпнаха ципа. След това санитарят и двама моряци го пренесоха през командната кабина в ракетното отделение. Входът на хладилника се намираше на долната ракетна палуба и мъжете внесоха тялото през вратата. Двама готвачи разместиха храните, за да освободят място, и тялото беше поставено почтително в единия ъгъл. След това лекарят и заместник командирът съставиха необходимия опис на личните вещи, едно копие за медицинския регистър, друго – за корабния дневник и трето за една кутия, която запечатаха и заключиха в медицинската служба. Малко по-късно Рамиус пое командването в унилата командна кабина. Зададе курс на подводницата 290, запад-северо-запад. Учебният квадрат 54-90 се намираше на изток. Втори ден, събота. 4 декември, червения октомври, в Съветския военноморски флот беше обичайно за командира да обяви оперативните заповеди за кораба и да накара екипажа да ги изпълнява по истински съветски начин. След това заповедите се окачваха, за да ги виждат всички и да въодушевяват екипажа, пред ленинската стая на кораба. В големите надводни кораби това беше класна стая, където се провеждаха курсове по политическа просвета. В червения октомври ролята на тази стая се изпълняваше от библиотеката с размери на килер, разположена в близост до кают-компанията, където се съхраняваха партийните книжа и други идеологически материали.
Рамиус обяви заповедите в деня след отплуването, за да даде възможност на хората си да свикнат с установение на подводницата ред. Едновременно с това изнесе агитационна беседа. Винаги го бе правил с успех поради многото си опит. В 8 часа, когато сутрешната смяна застъпи на вахта, той влезе в командната кабина и извади няколко листа от бележник от вътрешния джоб на куртката си. Другари, започна той пред микрофона, говори капитанът. Всички вие знаете, че нашият любим приятел и другар, капитан Иван Юрьевич Путин, умря вчера при трагичен инцидент. Заповедите не ни позволяват да съобщим за това нещастие на щаба на флота. Другари, ние ще посветим усилията и делата си в памет на нашия другар Иван Юрьевич Путин, един чудесен другар, верен член на партията и безстрашен офицер. Другари, офицери и матроси на Червения октомври, ние получихме заповедите на Върховното командване на Червенознаменния Северен флот и това са заповеди, достойни за този кораб и този екипаж. Другари, нашите заповеди гласят, че ние трябва да извършим последна проверка на новата ни, безшумна двигателна система. Ние трябва да се отправим на запад, по край северния бряг на Норвегия, марионетката на американския империализъм, след това да завием юго-западно към Атлантическия океан. Ще преминем през всички империалистически сонарни мрежи и няма да бъдем засечени. Това ще бъде един истински изпит за нашата подводница и нейните възможности. Наши кораби, участващи в голямото учение, също ще се опитват да ни открият и в същото време да побъркат арогантните империалистически флотилии. Нашата задача преди всичко е да не позволим на никой да ни засече. Ще дадем на американците урок за съветската техника, който те никога няма да забравят. Заповедите ни са да продължим на югозапад, да се промъкнем по край американския бряг, да предизвикаме и разгромим най-новите им и най-добри противолодъчни подводници. Ще изминем целия път до братската социалистическа Куба и ще станем първият кораб, който ще използва новата и свръхсекретна база за ядрени подводници, която изграждаме в продължение на 2 години на южния бряг на Куба, точно под империалистическите носове. Военноморски съд за попълване на запасите е вече на път, за да се срещне там с нас. Другари, ако успеем да достигнем Куба, без империалистите да ни засекат, а ние ще го направим, офицерите и матросите на Червения октомври ще получат една седмица, цяла една седмица отпуск на брега, за да посетят нашите братски социалистически другари от красивия Кубински остров. Аз съм бил там, другари, и вие ще откриете, че той е същият, какъвто го описват в книгите, един рай от топъл вятър, палмови дървета и другарско, сърдечно и приятелско отношение. Под отношение, Рамиус имаше предвид жени. След това всички ние ще се завърнем в родината по същия маршрут. Разбира се, до тогава империалистите ще са узнали от дебнещите си шпиони и страхливи разузнавателни самолети кои и какво сме ние. Целта е да го разберат, защото по обратния си път ние отново ще трябва да се крием. Това ще научи империалистите, че не трябва да подценяват мъжете от съветския военноморски флот, че ние можем да се приближим до бреговете им в избрано от нас време и че трябва да уважават Съветския съюз. Другари, това първо плаване на Червения октомври ще остане паметно? Рамиус вдигна поглед от предварително подготвената си реч. Дежурните в командната кабина си разменяха усмивки. Не се случваше често на съветски моряк да се разреши да посети друга държава, а посещение с ядрена подводница на чужда страна, макар и съюзница, беше почти безпрецедентно. Освен това за руснаците Куба беше екзотична колкото и Тайти, една обещаваща земя на бели пясъчни брегове и страстни момичета. Рамиус мислеше различно. Беше чел статии в Красная звезда и други държавни вестници за прелестите на службата в Куба. А беше и ходил там. Рамиус смени листовете в ръцете си. Беше им съобщил добрите новини. Другари, офицери и матроси на Червения октомври. Продължи той с лошите новини, които бяха очаквани от всички. Тази ни мисия няма да бъде лесна. Тя ще иска да напрегнем всичките си сили. Ние ще трябва да пазим пълно радиомълчание и оперативните ни действия трябва да бъдат безпогрешни. Награди получават само тези, които ги заслужават. Всеки офицер и всеки моряк на борда, от командира до последния матрос, трябва да изпълнят социалистическия си дълг, и то да го изпълнят добре. Ще успеем, ако работим заедно, като другари, каквито са новите съветски хора.
Вие, млади другари, които излизате за пръв път в морето, слушайте офицерите си, мичманите и старшините. Научете добре задълженията си и ги изпълнявайте точно. На този кораб няма незначителни работи, нито незначителни отговорности. Животът на всеки един зависи от всички останали. Изпълнявайте задълженията и заповедите си и когато завършим това пътуване, вие ще сте станали истински съветски моряци. Това е всичко. Рамиус вдигна палеца си от комутатора на микрофона и го постави обратно в гнездото му. Не лоша реч, реши той, голяма примамка и я като яга. Отзад в кухнята един старшина стоеше неподвижен, стиснал комат топъл хляб и се взираше с недоумение в окачение на стената високоговорител. Заповедите им май не трябваше да бъдат тези, а да не би плановете да са се променили. Мичманът се върна към задълженията си, като се хилеше и се кискаше на перспективата за една седмица в Куба. Беше чувал много истории за Куба и кубинските жени и гореше от нетърпение да провери дали са верни. Интересно, дали наоколо има американски подводници? Размишляваше Рамиус в командната кабина. Възможно е, другарю капитан. Кимна капитан втори ранг Бородин, който беше на вахта. Да включим ли гасеницата? Започвайте, другарю. Всички машини, стоп. Заповяда Бородин. Всички машини, стоп. Старшина кормчията завъртя индикатора в положение стоп. Заповедта незабавно беше потвърдена по вътрешния номератор и няколко секунди по-късно глухият тътен на двигателите замря. Бородин вдигна телефона и натисна бутона за инженерното отделение. Другарю главен механик, пригответе се да включите гасеницата. Това не беше официалното име на новата задвижваща система. Тя изобщо нямаше наименование, а само номер. Прякорът гасеница и бе даден от млад инженер, взел участие в разработването на подводницата. Нито Рамиус, нито Бородин знаеха защо, но както често се случваше с прякорите, той и бе прилегнал. Готов съм, другарю Бородин, докладва главният механик след минута. Отворете вратите отпред и отзад. Последва новата заповед на Бородин. Мичманът на вахта посегна към командното табло и натисна 4 ключа. Сигналните лампички над всеки един от тях промениха цветовете си от червено в зелено. Вратите отворени, другарю. Включете гасеницата. Ускорете бавно до 13 възела. Ускорявам бавно до 1-3 възела, другарю, потвърди заповедта инженерът. Корпусът на лодката, затихнал за момент, издаде нов звук. Шумовете на двигателите бяха по-тихи и съвсем различни от предишните. Звуците, които издаваше реакторът, дължащи се главно на циркулационните помпи за охлаждаща вода, станаха почти недоловими. Като се имаше предвид работата, която вършеше, гасеницата не използваше твърде много енергия. Скоростомерът в мичманския пункт, спаднал на 5 възела, започна отново да пълзи нагоре. В ограниченото пространство на помещенията за екипажа пред ракетното отделение няколкото спящи мъже се размърдаха слабо в койките си, реагирайки на накъсания тътен, идващ отзад, и на бученето на електрическите двигатели на няколко стъпки от тях, отделени единствено от херметизиращия корпус. Бяха твърде изморени, макар и само за един ден в морето, за да обърнат внимание на шума, борейки се напълно да използват малкото време, определено за сън. Гасеницата функционира нормално, другарю капитан, докладва Бородин. Отлично. Рулеви, рул 260. Заповяда Рамиус. 260, другарю, завъртя руля наляво рулевият. Американската подводница Бремертън. 30 мили на североизток американската подводница Бремертън се движеше по курс 225 и тък му се измъкваше изпод ледената покривка. Штурмова подводница от клас 688, тя изпълняваше мисия за електронно разузнаване в Карско море, когато и бе заповядано да се отправи на запад към Колския полуостров. Не се очакваше руската ракетна подводница да отплава поне още една седмица и шкиперът на Бремертън се бе раздразнил от тази нова разузнавателна тъпотия. Щеше да успее да бъде на място, за да засече червения октомври, ако тя бе отплавала по график. Въпреки това американските хидроакустици бяха засекли съветската подводница няколко минути по-рано, независимо от факта, че се движеха с 14 възела. Командна кабина, от сонара. Слушам, сонар. Вдигна телефонната слушалка капитан Второ Римско ранг Уилсън. Изгубихме контакта, сър. Винтовете изпряха преди няколко минути и не са тръгнали отново.
На изток се улавя нещо друго, но ракетната подводница замря. Много добре. Вероятно е легнала на дрейф. Ще се промъкнем до нея. Бъди на штрек, шефе. Всички тези мисли преминаха през главата на капитан Уилсън, докато направи двете крачки до планшета. Двамата офицери от групата за съпровождане на цели, които определяха курса за контакт, вдигнаха очи, за да разберат мнението на командира. Ако бях на тяхно място, щях да сляза близо до дъното и да кръжа бавно точно тук. Уилсън очерта неправилен кръг върху картата, който обхващаше позицията на червения октомври. Така че дайте да се промъкнем до нея. Ще намалим скоростта си до 5 възела и ще се опитаме да се приближим и да я докопаме отново по шума на ядрения реактор, обърна се Уилсън към дежурния по кораб. Намалете скоростта на 5 възела. Да, капитане. Североморск, СССР, в сградата на централната поща на Североморск сортировач наблюдаваше намръщено как шофьор на камион стоварва огромен платнен чувал на работната му маса и излиза през вратата. Беше закъснял, не съвсем закъснял, поправи се чиновникът, след като през последните 5 години този кретен не беше успял нито веднъж да бъде точен. Беше събота и той се възмущаваше от това, че е на работа. 40-часовата работна седмица в Съветския съюз беше въведена едва преди 5 години. За нещастие, тази промяна изобщо не беше засегнала жизнено важните обществени служби, каквито бяха пощите. И така, той беше тук и продължаваше да работи по 6 дни в седмицата, при това без допълнително заплащане. Позор, не само го мислеше той, но и често го бе казвал в апартамента си, докато играеше на карти с колегите си пред бутилка водка и краставички. Той развърза връзката и обърна чувала наопаки. Отвътре изпаднаха няколко по-малки торби. Нямаше смисъл да бърза. Месецът едва започваше и предстояха седмици, през които щяха да местят събралите се писма и пакети от единия край на зданието до другия. Всеки работник в Съветския съюз е държавен служител и сред тях съществува поговорката, докато началниците се преструват, че ни плащат, ние ще се преструваме, че работим. Сортировачът отвори едно малко пощенско чувалче и измъкна приличащ на служебен плик, адресиран до главното политическо управление на флота в Москва. Чиновникът спря и опипа плика. Вероятно идваше от някоя от подводниците на база в Полярни и от другата страна на фьорда. Какво ли може да гласи писмото? Запита се човечецът, разигравайки на ум играта, която забавлява всички пощаджи и по света. Дали беше съобщение, че всичко е готово за една последна атака срещу империалистическия Запад? Или списък на партийни членове, закъснели с плащането на вноските си, или искане за още туалетна хартия? Нямаше кой да му отговори. Подводничари? Всички те бяха примадони, дори и селенчетата, отбиващи редовната си военна служба и продължаващи да чоплят калта между пръстите на краката си, се пъчеха наоколо като членове на партийния елит. Чиновникът беше 62 годишен. Беше изкарал Великата отечествена война като танкист в гвардейски танков корпус, придаден към Първи украински фронт, командван от Конев. Това, каза си той, беше мъжка работа, да се втурнеш в акция, качен на огромен боен танк, и да преследваш криещите се в дупките си германски пехотинци. Когато нещо трябваше да се направи против тези плужеци, то се правеше. А сега какво беше станало с съветските бойци? Живееха си на борда на луксозни лайнери, хапваха си добре и се изпъваха в топли легла. Единственото топло легло, което той беше познавал, бе върху ауспуха на дизеловия двигател на танка и трябваше да се бори за него. Светът беше полудял от тогава. Сега моряците се държаха като царски синчета, пишеха тонове писма наляво и надясно и наричаха това работа. Тези разглезени момченца не знаеха какво е тегло. А привилегиите им? Всяка дума, която пишеха върху хартия, имаше предимство. Повечето от тях бяха сълзливи писъмца до възлюбените им, а той трябваше да ги сортира тук цяла събота, за да могат съселенките им да ги получат, макар че вероятно нямаше да могат да получат отговор по-рано от 2 седмици. Да, нещата не бяха както в добрите стари времена. Сортировачът подхвърли плика с небрежен замах на китката към пощенската торба за Москва в срещу положния край на работната му маса. Не улучи и писмото падна на бетонния пот. Щеше да попадне във влака с един ден по-късно, но сортировачът не го беше грижа. Същата вечер щеше да има хокейн матч, най-големият матч за началото на сезона, Централна армия срещу Криле. Морол, Англия,
Най-големият известен успех на Холси беше и най-голямата му грешка. Доказвайки себе си като народен герой с легендарна агресивност, адмиралът щеше да заслепи следващите поколения с внушителните си интелектуални способности и остър комарджийски инстинкт за... Джак Райан се намръщи на компютъра си. Звучеше прекалено силно като докторска дисертация, а той вече имаше една. Понечи да изтрие целия пасаж от паметта на диска, но се отказа. Трябваше да следва тази линия на мислене в увода си. Колкото и фалшив да беше, той щеше да служи като изходна точка за това, което искаше да каже. Защо уводите трябваше винаги да бъдат най-трудната част на една историческа книга? От 3 години работеше върху сражаващият се моряк, една поръчена му биография на флотски адмирал Уилям Холси. Тя се съдържаше почти цялата в половин дозина дискети, поставени до неговия компютър Apple. Тате. Дъщеричката на Райан се беше втренчила в него. А, как е моята малка Сали днес? Чудесно. Райан я вдигна и постави в скута си, като плъзна внимателно стола си по-далеч от клавиатурата. Сали беше напълно отдадена на игрите и учебните програми и понякога си въобразяваше, че може да се справи и с Уърдстар. Веднъж това бе довело до загубата на 20 000 думи от електронно запаметения ръкопис. И до напляскване. Детето облегна глава на рамото на баща си. Не изглеждаш добре. Какво тревожи моето малко момиченце? Ами, тате, почти е Коледа, знаеш, и... Не съм сигурна дали дядо Коледа знае къде сме. Миналата година не бяхме тук. О, разбирам. Страхуваш се, че той няма да дойде тук. Аха. Защо не ме попита по-рано? Разбира се, че ще дойде. Обещавам. Обещаваш. Обещавам. Добре. Тя целуна баща си и изтича навън от стаята, за да гледа рисувани филми по тели, както наричаха телевизията в Англия. Райан остана доволен, че го е прекъснала. Не искаше да забрави да прибере някои неща, преди да се върне във Вашингтон. Къде ли беше? О, да. Извади една дискета от чекмеджето на бюрото и я вкара в допълнителното дискетно устройство на компютъра. Изчисти екрана и след това прегледа коледния списък с нещата, които все още предстояха да бъдат купени. С една проста команда свързаният с компютъра принтер извади копия на списъка. Райан откъсна листа и го пъхна в портфейла си. Работата не му спореше в тази съботна сутрин. Реши да отиде и поиграе с децата си. В края на краищата щеше да бъде закован във Вашингтон през по-голямата част от следващата седмица. В. К. Коновалов, съветската подводница В. К. Коновалов пълзеше над пясъчното дъно на Баренцово море с 3 възела в час. Намираше се в югозападния ъгъл на квадрат 54-90 в продължение на последните 10 часа бе дрейвала напред-назад по линията север-юг, очаквайки червения октомври да пристигне за началото на учението октомврийски мраз. Капитан втори ранг Виктор Алексиевич Тополев крачеше бавно около пиедестала на перископа в командната кабина на малката си и бърза штурмова подводница. Очакваше появяването на стария си учител, надявайки се да му погоди няколко малки трика. Беше служил при учителя в продължение на 2 години. Бяха хубави години, през които бе установил, че бившият му командир до известна степен е циничен, особено по отношение на партията, но без колебание можеше да свидетелства за уменията и майсторството на Рамиус. Същото можеше да каже и за себе си. Тополев, направил вече 3 години като командир, беше един от най-добрите ученици на учителя. Сегашният му плавателен съд беше чисто нов, от типа Алфа, най-бързата правена някога подводница. 1 месец преди това, докато Рамиус оборудваше червения октомври след първото изпитание, Тополев с 3 от офицерите си бе отплавал, за да види модела на подводница, служещ за изпитване на прототипната задвижваща система. Дълъг 32 метра и задвижван от дизел-електрически двигатели, моделът бе базиран в Каспийско море, далеч от очите на империалистическите шпиони, и бе държан в покрит док, скрит от разузнавателните им спътници. Рамиус бе участвал в разработката на гасеницата и Тополев позна стила на учителя. Щеше да бъде неимоверно трудно да се засече, но не и невъзможно. След като в продължение на 1 седмица бе следвал с електрически задвижван катер модела из северния край на Каспийско море, влачейки най-добрата пасивна хидроакустична система, създадена някога от страната му, той откри, че е намерил пролука. Не много голяма, но достатъчна, за да бъде използвана. Разбира се, нямаше гаранции за успех.
Съревноваваше се не само с машина, но и с капитана, който я командваше. Тополев познаваше в подробности района, в който се намираше. Водата беше почти напълно изотермална, липсваха топли водни пластове, които да скрият под себе си подводницата. Намираха се достатъчно далеч от пресноводните реки по северния бряг на Русия, така че нямаше причина да се тревожи от наличието на басейни или стени с различна соленост, които да смущават хидроакустичното разузнаване. Коновалов бе снабден с най-добрата съветска хидроакустична система, откопирана почти напълно от френската до Уфтри и леко подобрена, както твърдяха заводските техници. Тополев реши да имитира американската тактика на бавно дрейване, на малка скорост, достатъчна да поддържа управлението, в очакване червения октомври да пресече пътя му. Тогава щеше да последва плячката си отблизо и да нанесе в корабния си дневник всички промени в курса и скоростта й, така че, сравнявайки двата дневника няколко седмици по-късно, учителя да може да разбере, че някогашният му ученик е играл своя собствена победна игра. Време беше някой да го направи. Нещо ново на сонара. Нарастваше напрежението на Тополев. Търпението му бе започнало да се изчерпва. Нищо ново, другарю капитан. Стар помът чукна с пръст кръстчето върху картата, отбелязващо позицията на Рокосовски, ракетна подводница от клас Делта, която бяха преследвали в продължение на няколко часа в същия район на учението. Нашият приятел продължава да обикаля бавно в кръг. Мислиш ли, че Рокосовски ще се опита да ни обърка? Дали капитан Рамиус не е уредил присъствието му, за да усложни задачата ни? Тази мисъл беше хрумнала и на Тополев. Може би, но по-вероятно не е. Учението е организирано от самия Коров. Нашите заповеди бяха запечатани, както вероятно и тези на Марко. От друга страна обаче, адмирал Коров е стар приятел на Марко. Тополев замълча за миг и поклати глава. Не, Коров е почтен човек. Мисля, че Рамиус се придвижва насам с възможно най-малка скорост. Намерението му е да ни изнерви и хвърли в недоумение. Разбрал е, че трябва да го преследваме, и си е направил плановете. Може би ще се опита да влезе в квадрата от неочаквана посока или да ни накара да си го помислим. Ти никога не си служил под командването на Рамиус, другарю лейтенант. Той е лисица, стара, с посивели мустаци лисица. Намеренията ми са да продължим да патрулираме по същия начин още 4 часа. Ако до тогава не сме ги открили, ще се отправим към югоизточния ъгъл на квадрата и след това ще се насочим към центъра му. Разбрано? Тополев изобщо не бе очаквал, че ще е лесно. До тогава не бе имало случай някой командир на штурмова подводница да е затруднил Рамиус. Беше решен да е първият и трудността на задачата щеше само да увеличи собствения му успех. Тополев кроеше планове в близките 1-2 години да стане новият майстор. Трети ден, неделя, 5 септември, червения октомври. Червения октомври нямаше свое собствено време. Слънцето никога не изгряваше и не залязваше за подводницата и дните на седмицата не бяха от особено значение. За разлика от надводните кораби, които превъртаха стрелките на часовниците, за да се съобразят с времето вместо нахождението им, подводниците се придържаха обикновено към еталонно време. За американските подводници това беше Зулу, или западноевропейското средно време по Гринвич. Червения октомври се ръководеше по московското стандартно време, което по обикновените сметки беше с 1 час напред с оглед на промишлени икономии. По средата на сутринта Рамиус влезе в командната кабина. Курсът им беше 2.50, скоростта 13 възела и се движеха на 30 метра над морското дъно в западната част на Баренцово море. След още няколко часа дъното щеше да се спусне към дълбоководна равнина, позволявайки им да се скрият в дълбините. Рамиус огледа отначало картата, след това безбройните лавици с инструменти, покриващи от двете страни преградните стени в отделението. Накрая нанесе няколко бележки в книгата с заповеди. Лейтенант Иванов. Обърна се той рязко към младшия офицер на вахта. Слушам, другарю капитан. Иванов беше най-неопитният измежду офицерите на борда, току-що излязъл от училището на Ленинския комсомол в Ленинград, блед, мършав и нетърпелив. Събирам старшите офицери на събрание в кают-компанията. Ти ще останеш на вахта. Това е първото ти плаване, Иванов. Как го намираш? По-добре е, отколкото си го представях, другарю капитан, отвърна Иванов с повече увереност, отколкото вероятно изпитваше.
Това е хубаво, другарю лейтенант. Моята практика е да натоварвам младите офицери с толкова отговорност, с колкото могат да се справят. Докато провеждам с висшите офицери седмичната си политическа беседа, ти ще командваш кораба. Ще носиш отговорност за сигурността му и тази на екипажа. Научен си на всичко, което трябва да знаеш, и моите инструкции са в книгата за заповеди. Ако бъде засечена друга подводница или надводен кораб, незабавно ще ме уведомиш и ще предприемеш маневра за избягването им. Някакви въпроси? Не, другарю капитан, изпъна се Иванов. Добре. Павел Илич, ти ще запомниш това като един от великите моменти в живота си. Зная го, защото аз все още помня своята първа вахта. Не забравяй заповедта или задълженията си. В очите на момчето заблестя гордост. Това, което го очакваше, щеше да бъде твърде лошо за него, помисли Рамиус все още като наставник. От пръв поглед се виждаше, че Иванов има заложбите на добър офицер. С бързи стъпки Рамиус тръгна към медицинския кабинет. Добро утро, докторе. Добро утро и на теб, другарю капитан. Стана ли време за политическото събрание? Петров се бе зачел в ръководството на новия рентген на кораба. Да, стана, другарю доктор, но аз не желая ти да присъстваш. Бих искал да свършиш нещо друго. Докато висшите офицери са на събранието, в командната кабина и машинното ще останат на вахта трима младоци. Охо, закръглиха се очите на Петров. От няколко години той за пръв път се намираше на борда на подводница. Рамиус се усмихна. Спокойно, другарю. Ще стигна от кают компанията до командната кабина за 20 секунди, както знаеш, а и другарят Мелехин може да се добере до безценния си реактор за същото време. Рано или късно младите ни офицери трябва да се научат да действат самостоятелно. Предпочитам да стане по-рано. Искам ти да ги наблюдаваш. Сигурен съм, че всичките имат знанията, необходими им да изпълняват задълженията си, но искам да разбера дали имат темперамента за това. Ако бъдат наблюдавани от Бородин или мен, няма да действат нормално. Във всеки случай, това е медицинско заключение, нали? Хе-ме, искаш да разбера как реагират при поетата отговорност? Без да се притесняват от това, че са наблюдавани от висш офицер, потвърди Рамиус. Трябва да им се даде възможност да се развият, но не твърде голяма. Ако се усъмниш в нещо, незабавно ще ми съобщиш. Не би трябвало да има проблеми. Ние сме в открито море, но около няма движение и реакторът работи само с част от пълната си мощност. Първото изпитание за младите офицери не трябва да бъде трудно. Намери си някакво извинение, за да шариш напред-назад и следи децата. Разпитвай ги какво правят. Петров се разсмя. Ха, така ще принудиш и мен да науча някои неща, а другарю капитан? Казаха ми за теб в Североморск. Добре, да бъде както казваш. Но това е първото политическо събрание, което изпускам от години насам. Досието ти доказва, че можеш да преподаваш партийната доктрина пред Политбюро, Евгений Константинович. Което пък говори за способностите ти като лекар, помисли Рамиус. Капитанът тръгна към кают компанията, за да се присъедини към останалите офицери, които го очакваха. Стюардът беше оставил няколко чайника с чай, черен хляб и масло, с които да закусят. Рамиус погледна към ъгъла на масата. Кървавите петна отдавна бяха почистени, но той помнеше точно как изглеждаха. В това, според разсъжденията му, се състоеше разликата между самия него и мъжа, когато беше убил. Рамиус имаше съвест. Преди да заеме мястото си, той се обърна и заключи вратата зад себе си. Офицерите му седяха застинали в очакване, тъй като помещението не беше достатъчно широко, за да се изправят, след като се бяха свили на пейката. Неделя беше обичайният ден за провеждане на политическа просвета в морето. По правило, Путин щеше да изпълни задълженията си, като им прочетеше някоя уводна статия от Правда, последвана от цитати от трудовете на Ленин и обсъждане на уроците, които трябваше да бъдат научени от прочетеното. Тези събрания много наподобяваха на църковна служба. След смъртта на замполита това задължение се прехвърляше върху командващия офицер, но Рамиус се съмняваше, че тези правила щяха да подхождат на разискванията, застъпени в дневния ред. Всеки един офицер в тази стая беше участник в заговора му. Рамиус очерта плана им, в който имаше само някои незначителни промени, които не беше съобщил на никого. След това им съобщи за писмото.
Така, значи връщане назад няма, отбеляза Бородин. Всички се съгласихме с линията си на действие. Сега сме обвързани с нея. Реакцията им на думите му беше точно каквато очакваше, отрезвяване. Защо пък не? Всички те бяха неженени, никой от тях не оставяше след себе си жена или деца. Всички бяха партийни членове с добра репутация, бяха платили членския си внос до края на годината и партийните им билети се намираха на полагаемото място, до сърцето. Но всеки един споделяше с другарите си дълбоко таено недоволство, а често и омраза, към съветското правителство. Планът му се бе зародил малко след смъртта на Наталия. Яростта, потискана несъзнателно до тогава, беше избухнала с сила и страст, които той с усилие бе сдържал. През съзнателния си живот бе проявявал неимоверно самообладание, за да я скрие, а работата в флота му бе дала възможност да избере достойна за нея цел. Рамиус още не бе започнал училище, когато за първи път чу от другите деца какво бе правил баща му Александър в Литва през 1940 година и по-късно, след съмнителното освобождаване на страната от германците през 1944. Разказите бяха повторение на шушуканията на родителите им. Едно малко момиченце беше разказало история, която той беше предал на Александър, за необятен ужас на момчето, бащата на момичето изчезна. Заради несъзнателната си грешка Марко бе заклеймен като доносник. Измъчван от името, дадено му за извършеното престъпление, което държавата отричаше и чиято чудовищност не спря да тежи на съвестта му, той никога повече не направи донесение. В годините на развитие на характера му, докато старият Рамиус ръководеше Литовския централен комитет на партията във Вилнюс, момчето, останало без майка, бе отгледано от баба си по бащина линия, обичайна практика в една страна, опустошена от жестоката, 4-годишна война. Единственият и син бе напуснал млад дома си, за да се присъедини към ленинските червеногвардейци и докато го нямаше, тя бе спазвала старите обичаи и посещавала ежедневните богослужения чак до 1940, като никога не бе забравила уроците на преминатото от нея религиозно обучение. Рамиус си я спомняше като старица с посребряла коса, която разказваше чудесни приспивни приказки. Религиозни приказки. За нея щеше да бъде опасно да води Марко на религиозните церемонии, които продължаваха да съществуват, въпреки опитите да бъдат унищожени, но бе успяла да го покръсти в католицизма скоро след като баща му и го бе предал. Никога не бе разказала за това на Марко. Рискът щеше да бъде твърде голям. Римокатолическата църква бе грубо потискана в Балтийските републики. Това беше религия, а след като порасна, Марко разбра, че марксизмът-ленинизмът е ревнив бог, който не търпи съперничеството на други вери. Баба Хилда му разказваше вечер библейски истории и всяка една от тях беше урок за правдата и кривдата, за добродетелността и отплатата. В детските си години той ги бе приемал единствено като забавление, но никога не бе разказвал на баща си за тях, защото още тогава бе разбрал, че Александър ще се възпротиви. След като старият Рамиус отново пое грижите за сина си, религиозните уроци потънаха в паметта на Марко нито напълно запомнени, нито изцяло забравени. Като момче Марко по-скоро усети, отколкото разбра, че съветският комунизъм пренебрегва една основна човешка необходимост. Тези съмнения започнаха да добиват по-определена форма в юношеството му. Добруването на народа беше заслужаваща похвала цел, но с отричането на душата като неотделима част от самото човешко съществуване марксизмът лишаваше достоинството и индивидуалните ценности на човека от тяхната основа. Той отхвърляше също и обективните измерения за справедливост и етика, които бяха основното завещание на религията към цивилизования свят. Още от най-ранно детство Марко си бе изградил свой собствен идеал за доброто и злото, идеал, който не се покриваше с този на държавата. Той му бе дал средството, с което измерваше постъпките си и тези на другите и което грижливо криеше. То служеше като котва на душата му и като такова бе скрито дълбоко под видимата повърхност. Дори когато момчето се бе сблъскало с първите съмнения за родината си, никой не бе заподозрял каква борба се води у него. Както и всички съветски деца, Рамиус бе станал октомвриче, а след това и пионер. Бе марширувал с лъснати ботуши и кърваво-червена връзка на задължителните бойни тържества и бе стоял в тържествена стража пред останките от някакъв непознат войник, притискайки до гърдите си снет от въоръжение шмайзер и изпънал гръб към вечния огън.
Тържествеността на това задължение не беше случайност. Като момче Марко бе сигурен, че храбрите мъже, чието гробове охраняваше така напрегнато, са посрещнали съдбите си с същия самопожертвователен героизъм, който той бе видял изобразен в безкрайните военни филми, прожектирани в местното кино. Те воювали с омразните германци, за да защитят жените, децата и старците в тила. И също като благороднически син в ранна Русия, той се бе чувствал особено горд, че е потомък на партиен водач. Преди да стане на 5 години, той бе чувал стотици пъти, че партията е душата на народа и макар че единството от партия, народ и нация е Светата Троица на Съветския съюз, тя стои над останалите. Баща му се бе вместил с лекота в образа, създаден у него от киното за партиен апаратчик. Строг, но справедлив, за Марко той беше често отсъстващ, навъсен мъж, който носеше на сина си незначителни подаръци, но се бе погрижил да му осигури всички предимства, от които можеше да се възползва един син на партиен секретар. Въпреки че външно той беше модел на съветско дете, в себе си Марко се чудеше защо това, което бе научил от баща си и в училище, противоречеше на другите уроци от младостта му. Защо някои родители не позволяваха на децата си да играят с него? Защо, когато минеше покрай тях, съучениците му шепнеха стукач, жестокия и горчив епитет за доносник. Баща му и партията учеха, че доносничеството е акт на патриотизъм, но за това, че го бе направил веднъж, той бе изолиран. Той се бе възмущавал от подигравките на другарчетата си от детството, но нито веднъж не се бе оплакал на баща си, знаейки, че това ще бъде лоша постъпка. Нещо беше съвсем погрешно, но какво? Той бе решил, че сам ще намери отговора. По свой избор Марко стана индивидуалист в мисленето си и така несъзнателно извърши най-тежкия грях срещу комунистическите принципи. Външно той беше модел за син на партиен член и играеше играта много внимателно според всички правила. Изпълняваше задълженията си във всички партийни организации и винаги беше пръв доброволец при изпълнение на задачи, възлагани на децата, кандидатстващи за партийно членство, което, той разбираше това, бе единственият път в Съветския съюз към успеха и дори към охолството. Той стана добър в спортните игри. Не в отборните, а в лекоатлетическите дисциплини, в които можеше да се състезава индивидуално и да мери силите си с останалите. В течение на годините се научи да постъпва по същия начин във всичките си начинания, да наблюдава и съди постъпките на съгражданите си и офицерите с студена безпристрастност, скрил заключенията си зад нищо не изразяващо лице. През лятото на неговата 8-ма година посоката на живота му се промени завинаги. Когато никой не искаше да играе с малкия стукач, той се запиляваше към рибарското пристанище на малкото селце, където баба му бе изградила своя дом. Всяка сутрин от доковете тръгваше армада от овехтели дървени лодки под охраната на патрулни катери с екипаж от граничари от МГБ, както се наричаше КГБ тогава, за да приберат скромната си реколта от финландския пролив. Уловът допълваше скромното меню на местните хора с необходимите протеини и осигуряваше на рибарите минимален доход. Един от капитаните на лодки беше старият Саша. Като офицер от царската флота бе възстанал с екипажа на крайцера Аврора, разпалвайки искрата на събитията, които промениха лицето на света. Едва дълги години след това Марко научи, че екипажът на Аврора се е опълчил срещу Ленин и протестът е бил жестоко смазан от червеногвардейците. Саша прекарал 20 години в трудов лагер заради участието си в това колективно неподчинение и бил освободен едва в началото на Великата отечествена война. Родината е изпаднала в нужда от опитни моряци, които да направляват корабите, влизащи в пристанищата на Мурманск и Архангелск, из които съюзниците доставяли оръжие, храна и оборудване, необходими за действието на една модерна армия. Саша научил урока си в лагера, изпълнявал задълженията си с вещина и старание, без да иска нищо в замяна. Заради добрата служба след войната му дали малко свобода, правото на непосилен труд под постоянен надзор. По времето когато Марко се срещна с него, Саша беше прехвърлил 60-те, един почти напълно плешив мъж с възлести мускули, остро зрение на моряк и талант за разказване на истории, които оставяха младежа с широко отворени очи. Бил курсант под командването на адмирал Макаров в Порт Артур през 1916 година. Макаров вероятно е бил най-добрият моряк в руската история,
чието име на патриот и моряк-новатор в боя било достатъчно неопетнено, за да може комунистическото правителство да назове в негова памет един ракетен крайцер. Преодолял първоначалното си недоверие поради репутацията на момчето, Саша видя в него нещо, което другите пропускаха. Момчето без приятели и морякът без семейство станаха приятели. Саша прекарваше часове в разказване и повтаряне на историята как бил на адмиралския флагмански кораб Петропавловски участвал в единствената руска победа над омразните японци само за да види кораба си потопен и адмирала, убит от снаряд, докато се връщали в пристанището. След това Саша водил моряците си като морска пехота и спечелил 3 отличия за проявена в боя храброст. Това преживяване, поклащаше той сериозно пръст към момчето, му разкрило безумната корупция на царския режим и го накарало да се присъедини към един от първите морски съвети, когато такава постъпка означавала сигурна смърт в ръцете на тайната царска полиция, охранката. Той разказваше своята собствена версия за октомврийската революция от вълнуващата позиция на очевидец. Но Саша много внимателно избягваше онова, което беше последвало. Той позволяваше на Марко да излиза с него в морето и го въведе в основите на мореходството, което накара не навършилото още 9 години момче да реши, че съдбата му е свързана с морето. В морето той имаше свобода, каквато никога не бе имало на сушата. В него имаше романтика, която докосна развиващия се в момчето мъж. Имаше също и опасности, но с продължилите цяло лято простички и ефикасни уроци Саша научи момчето, че подготовката, знанията и дисциплинираността могат да се справят с всякакви опасности, че подходящо посрещнатата опасност не е нещо, от което един мъж трябва да се страхува. През следващите години Марко често оценяваше стойността на това лято за него и се чудеше докъде би могла да стигне кариерата на Саша, ако не е била прекъсната от събитията. Марко разказа на баща си за Саша в края на това дълго балтийско лято и дори го заведе при стария морски вълк. Силно впечатлен от него и от това, което бе направил за сина му, старият Рамиус уреди Саша да получи командването на нова, по-голяма лодка и го придвижи напред в списъка за ново жилище. Марко почти повярва, че партията може да свърши нещо добро, че самият той бе извършил първото в живота си добро дело. Но старият Саша умря през следващата зима и доброто дело не доведе до нищо. Много години по-късно Марко осъзна, че не бе научил фамилното име на приятеля си. Саша бе останал никой дори след дългите години вярна служба на родината. На 13 години Марко замина за Ленинград, за да постъпи в Нахимовското училище. Там реши, че той също трябва да стане професионален военноморски офицер. Марко бе привлечен от същия стремеж към приключения, който от векове тегли младите хора към морето. Нахимовското училище беше специално 3-годишно подготвително училище за младежи, стремящи се към морска кариера. Съветската флота по това време беше малко по-голяма от обикновена брегова охрана, но Марко силно желаеше да стане част от нея. Баща му настояваше за живот на партиен функционер, обещавайки му бърз напредък, удобства и привилегии. Но Марко искаше да постигне всичко със собствени усилия, а не да бъде запомнен като издънка на освободителя на Литва. Освен това животът в морето предлагаше романтика и вълнение, които можеха да направят от службата на родината нещо поносимо, флотът не разполагаше с много традиции, на които да може да се разчита. Марко усети, че в него има място за развитие, и разбра, че много от амбициозните морски кадети са като самия него, ако не пълни индивидуалисти, то поне толкова близки до индивидуализма, доколкото това е възможно в едно общество на непосредствения контрол. Юношата преуспя с първия си опит за другарство. С наближаване на дипломирането пред класа се откриха възможности за постъпване в различни части на съветския флот. Рамиус веднага се влюби в подводниците. Подводниците от онова време бяха малки, мръсни и миришеха от отворените трюмове, които екипажите използваха като удобни отходни места. В същото време подводниците бяха единственото нападателно оръжие на флота, а Марко още от самото начало бе пожелал да бъде чукът. Той бе присъствал на достатъчно лекции по морска история, за да знае, че подводници на 2 пъти почти задушили английския флот и успешно обезсилили икономиката на Япония. Това го бе изпълнило с голямо задоволство и той беше щастлив, че американците бяха унищожили японския флот, който почти бе убил наставника му.
Той се дипломира в Нахимовското училище пръв в класа и спечели по златен секстант заради майсторството си в теоретичната навигация. Като първенец на класа Марко получи възможността сам да избере къде да учи по-нататък. Той избра Висшето военноморско училище за подводна навигация на името на Ленинския комсомол, което беше основното подводничарско училище в Съветския съюз. Петте години в училището бяха най-усърдните в живота му, още повече, че беше решен не само да успее, а да блесне. Есето му върху политическото значение на съветската военноморска мощ бе представено на Сергей Георгиевич Горшков, тогавашния командващ Балтийския флот и явно бъдещ главнокомандващ Съветския военноморски флот. Горшков се бе погрижил есето да бъде публикувано в Морской сборник, водещото съветско морско списание. То беше образец на прогресивна партийна мисъл, в който Ленин се цитираше 6 пъти. По същото време бащата на Марко беше кандидат член на президиума, както се наричаше тогава Политбюро, и много се гордееше с сина си. Старият Рамиус беше разумен човек. Накрая той бе разбрал, че червеният флот е развиващо се цвете и синът му някой ден ще стане важна личност в него. Влиянието му ускори кариерата на сина. До 30-та си годишнина Марко вече бе станал командир и имаше съпруга. Наталия Богданова беше дъщеря на друг член на президиума, чието дипломатически задължения бяха водили него и цялото му семейство из целия свят. Наталия никога не бе се отличавала с добро здраве. Те не създадоха деца, защото всеки един от трите им опита завърши с аборт, а последният едва не я уби. Тя беше хубава, нежна жена, прекалено изтънчена за руските стандарти, която шлифова задоволителния английски на мъжа си с английски и американски книги, политически одобрени, разбира се, главно мисли на западни левичари, но също и истинска литература, включително Хемингуей, Твен и Аптон Синклер. Заедно с военноморската му кариера Наталия беше центърът на живота му. Семейният им живот, прекъсван от продължителни отсъствия и радостни завръщания, направи любовта им дори още по-силна. Когато започна строителството на първите съветски ядрени подводници, Марко прекарваше времето си в пристанищните работилници, изучавайки как се проектират и строят железните акули. Скоро се прочу като човек, който трудно би могъл да бъде удовлетворен в качеството му на младши контролен инспектор по качеството. Той разбираше, че собственият му живот ще зависи от майстор лъка на тези често пияни заварчици и монтажници. Стана специалист по ядрени технологии, изкара 2 години като стар пом и след това получи първото си назначение като командир на ядрена подводница. Това беше штурмова подводница от клас Ноември, първият незрял опит на съветите да направят боеспособна штурмова подводница с далечен обсек на действие, с която да застрашат западните флоти и комуникационни линии. Не бе изминал и месец, когато недалеч от норвежкия бряг подводница от същия клас претърпя тежка авария на главния реактор и Марко беше първият пристигнал на место произшествието. Съгласно заповедта той успя да спаси екипажа и да потопи негодната вече подводница, за да не успеят западните военноморски сили да научат тайните й. Двете задачи бяха изпълнени вещо, забележителен успех за един млад командир. Той винаги бе считал, че доброто изпълнение е нещо, за което е важно да награждава подчинените си, и командващият по това време флота беше на същото мнение. Скоро след това Марко се премести на нова първокласна подводница от типа Чарли. Мъже като Рамиус предизвикваха американците и англичаните. Марко не хранеше особени илюзии. Той знаеше, че американците имат дълъг опит в морските битки. Най-прочутият им боец, Джонс, някога бе служил в руския флот на царица Екатерина. Подводничарите им бяха легендарни с лукавството си и Рамиус се намери изправен пред последните американски ветерани от войната, мъже, които бяха издържали на изтезаващия страх в подводните битки и напълно бяха разгромили една съвременна флота. Смъртоносната игра на криеница, която водеше с тях, не беше лесна, още повече, че подводниците им бяха изпреварили с години съветските модели. Но все пак през това време той успя да спечели няколко победи. Рамиус постепенно се научи да играе играта по американските правила, обучавайки внимателно офицерите и моряците си. Екипажът му рядко беше подготвен така, както той искаше, което беше най-тежкият проблем на съветския флот, но докато другите командири псуваха хората си за провалите им, Марко се опитваше да поправи тези на своите подчинени. Първата му подводница от класа Чарли бе наречена Вилнюска академия.
Това беше отчасти злостен намек за полулитовската му кръв, въпреки че раждането му в Ленинград го определяше като гражданин на голяма Русия, но главно, признание на това, че офицерите идваха при него полуобучени, а си отиваха готови за повишение и дори за командни постове. Същото важеше и за постъпващите в екипажа му новобранци. Рамиус не позволяваше гонения и долнопробен тероризъм, които бяха нещо обикновено в съветската армия. Целта му беше да създаде истински моряци и той произвеждаше по-голям процент професионални моряци, отколкото всеки друг командир на подводница. 9/10 от мичманите в подводните съединения на Северния флот бяха обучени от Рамиус. Другите командири на подводници бяха щастливи да приемат на борда си негови старшини, много от които продължаваха в офицерски училища. След 18 месеца тежък труд и прилежно обучение Марко и неговата Вилнюска академия бяха готови за своята част в играта на куче и котка. В Норвежко море той се натъкна на американската подводница Тритон и я преследва безмилостно в продължение на 12 часа. По-късно щеше да отбележи с немалко задоволство, че Тритон скоро след това беше изваден от въоръжение, защото свръхголямата лодка се бе оказала неспособна да се справи с по-новите съветски модели. Дизеловите подводници на англичаните, на които попадаше случайно, докато плуваха на перископ на дълбочина, той преследваше безпощадно, като често ги подлагаше на непоносими хидроакустични удари. Веднъж дори прихвана една американска ракетна подводница, успявайки да поддържа контакт с нея в продължение на почти 2 часа, преди тя да изчезне като дух в черните води. Бързото разрастване на съветския военноморски флот и нуждата от квалифицирани офицери по време на ранната му кариера не позволиха на Рамиус да постъпи в академията в Фрунзе. Това беше нормалното сайнкло поп звезда за служебно издигане във всички видове въоръжени сили на Съветския съюз. Академията в Фрунзе в Москва, разположена близо до стария Новодевичевски манастир, беше наречена на името на герой от революцията. Тя беше висша школа за тези, които се стремяха към високи командни постове и въпреки че Рамиус не я беше посещавал като студент, уменията му на действащ командир му донесоха назначение като инструктор. То беше спечелено единствено по заслуги, за които високопоставеният му баща нямаше никакъв принос. Това за Рамиус беше много важно. Звезда задължително условие лад. Б. П. Р. Началникът на военноморския отдел в академията обичаше да представя Марко като нашия изпитател на подводници. Учебните часове на Рамиус станаха първостепенна атракция не само за морските офицери в академията, но и за много други, които отиваха да слушат лекциите му по военноморска история и стратегия на водене на бой. През почивните дни в края на седмицата, прекарани в служебната вила на баща му в селцето Жуково 1, той написа ръководство по подводни операции и обучение на екипажите, както и подробни описания на идеалната штурмова подводница. Някои от идеите му бяха достатъчно спорни, за да объркат някогашния му поръчител Горшков, по това време вече главнокомандващ на целия съветски военноморски флот, но все пак старият адмирал не му се разсърди. Рамиус предложи офицерите в подводните сили да служат на един клас подводници или още по-добре на една и съща подводница в продължение на дълги години, за да могат да изучат до съвършенство професията си и възможностите на своя кораб. Опитните капитани според предложението му не трябваше да бъдат принуждавани да напускат командирския си пост заради повишение на чиновнически длъжности. Той похвали практиката в Червената армия полевите командири да бъдат оставени на постовете си, докато те желаят, и предпазливо се постави мнението си по този въпрос с практиката в империалистическите армии. Той наблегна върху нуждата от продължително обучение в флотата, за по-дългосрочна служба и за по-добри условия на живот в подводниците. Някои от идеите му получиха одобрението на висшето командване. Други не, и по този начин Рамиус бе осъден никога да не получи свой собствен адмиралски флаг. Но тогава това не го интересуваше. Той обичаше подводниците си твърде много, за да ги изостави заради пост на командващ ескадра или даже флот. След като приключи с Фрунзе, той действително стана изпитател на подводници. Марко Рамиус, вече капитан първи ранг, извеждаше първия кораб от всеки нов клас подводници, за да напише списъка на силните и слабите й страни, да разработи описание на оперативните режими и ръководства за обучение. Първата подводница от клас Алфа беше негова, както и първите от Делта и Тайфун.
Като се изключи една извънредна злополука с подводница от алфите, кариерата му беше непрекъснат низ от постижения. Едновременно с това стана наставник на много млади офицери. Той често се питаше какво би си помислил Саша, докато преподаваше изискващото много внимание и съсредоточаване изкуство за подводни операции на десетките нетърпеливи млади мъже. Много от тях бяха станали вече командващи офицери, но повечето се бяха провалили. Рамиус беше командир, който ограждаше с изключително внимание не само тези, които са успели да задоволят изискванията му, но и тези, които не са могли. Друга причина, поради която никога не стана адмирал, беше нежеланието му да поощрява издигането на офицери, чиито бащи имаха власт като баща му, но чиито възможности бяха незадоволителни. Той никога не фаворизираше някого, щом се отнасяше до изпълнение на задълженията, и половин дозина синове на високи партийни служители получиха незадоволителни атестации за годност, независимо от активното им участие в седмичните партийни събрания. Повечето от тях станаха замполити. Тази честност му спечели доверието на флотското командване. Когато предстоеше някоя наистина трудна задача, името на Рамиус обикновено се споменаваше първо. И пак по същото време събра около себе си няколко млади офицери, които той и Наталия приеха сърдечно. Те бяха обкръжение, каквото Марко и съпругата му никога не бяха имали. Рамиус се хвана, че подбира мъже много приличащи на него, с дълго потискани съмнения в ръководството на страната. Той беше лесно достъпен, стига човек да се докаже. На онези с политически съмнения или проявяващи само недоволство той даваше един и същ съвет. Постъпи в партията. Почти всички вече бяха станали комсомолци и Марко ги подтикваше към следващата стъпка. Това беше цената на морската кариера и водени от собствената си жажда за приключения, повечето офицери я плащаха. На самия Рамиус бе позволено да влезе в партията на 18 години, най-ранната допустима възраст, заради влиянието на баща му. Редките му изказвания на ежеседмичните партийни събрания бяха съвършена декламация на партийната линия. Не е трудно, казваше търпеливо на офицерите си. Всичко, което трябва да се направи, е да се повтарят думите на партията, само че леко променени. Това беше много по-лесно, отколкото навигацията. Човек трябваше единствено да погледне политическия офицер, за да го види. Рамиус стана известен като капитан, чиито офицери са едновременно и опитни професионалисти, и образци на политическа принадлежност. Той беше един от най-добрите партийни вербовчици във флота. Тогава почина жена му. По това време Рамиус беше на док, нещо обичайно за командир на ракетна подводница. Той разполагаше със собствена вила в горите на запад от Полярнии, собствен автомобил Жигули, служебна кола и шофьор, каквито се полагаха на поста му на командир, и многобройни други привилегии, които вървяха заедно с ранга и произхода му. Беше член на партийния елит и когато Наталия се оплака от болки в корема, отиването в четвърто отделение на клиниката, което обслужваше само привилегировани, беше истинска грешка. За последен път той видя жена си жива и усмихната, докато я откарваха с носилка на колела към операционната зала. Хирургът на повикване пристигна в болницата с закъснение и пиян. Наложи се дълго да диша чист кислород, за да може да изтрезне и пристъпи към простата процедура по отстраняване на възпален апендикс. Подутият вътрешен орган се пръсна, докато лекарят отваряше тъканта, за да стигне до него. Веднага последва перитонит, усложнен от перфорация на черво, която направи хирургът в бързината си да поправи вредата. Наталия беше поставена на антибиотично лечение, но съществуваше недостиг от лекарства. Чуждите, обикновено френски медикаменти, използвани в клиниката, се бяха свършили. За заместители използваха съветски, планови антибиотици. В съветската промишленост беше всеобща практика работниците да получават премии за производство на стоки в повече от обичайната квота, стоки, които заобикаляха качествения контрол, който съществуваше в съветската индустрия. Точно тази партида лекарства никога не беше проверявана или изпитвана. И ампулите вероятно са били напълнени с дестилирана вода вместо с антибиотик. Марко го научи на следващия ден. Наталия бе изпаднала в дълбок шок и кома и умря преди поредицата грешки да бъдат поправени. Погребението беше извършено с подходящата за случая тържественост, спомняше си Рамиус по-късно с горчивина. Присъстваха офицери от собствената му команда, над 100 други моряци, членове от фамилията на Наталия,
както и представители на местния централен партиен комитет. Марко беше в морето, когато баща му умря, и тъй като престъпленията на Александър му бяха известни, загубата на родителя не му подейства много. Но смъртта на съпругата му беше за него лична катастрофа. Малко след като се бяха оженили, Наталия се бе пошегувала, че всеки моряк се нуждае от някого, при когото да се завърне, и че всяка жена има нужда от някого, когото да очаква. Брачният живот бе толкова прост и в същото време, безкрайно сложен за двамата интелигентни хора, които в продължение на 15 години бяха откривали слабите си страни и достоинствата си, което ги бе сближило още повече. Марко Рамиус наблюдаваше под мрачните звуци на класически реквием как ковчегът се плъзга в камерата за кремация и му се искаше да може да се моли за душата на Наталия, надявайки се баба Хилда да е била права, че зад стоманената врата и завесата от пламъци има нещо. Едва тогава цялата тежест на случилото се стовари върху него, държавата го бе ограбила с нещо повече от съпруга, бе го лишила от възможността да успокои скръпта си с молитва, бе му откраднала надеждата, макар и само илюзия, да я види някога пак. Наталия, нежна и внимателна, бе неговото единствено щастие в годините от онова далечно лято. Седмиците и месеците се изнизваха, а той продължаваше да се измъчва от виденията за нея, позната прическа, походка или смях, на които се натъкваше из улиците или магазините на Мурманск, бяха достатъчни да изтикат Наталия на преден план в съзнанието му и когато мислеше за загубата й, забравяше, че е професионален морски офицер. Наталия Богданова Рамиус бе загубила живота си в ръцете на хирург, който е бил пиян, докато се е намирал на повикване, деяние, което е подсъдно в съветския флот, но Марко не можеше да направи така, че докторът да бъде наказан. Самият хирург беше син на партиен деятел и общественото му положение беше осигурено от покровители. Животът на Наталия би могъл да бъде спасен с правилно лечение, но липсваха достатъчно чуждестранни лекарства, а съветските медикаменти бяха ненадеждни. Лекарът не може да бъде принуден да си плати, отекваше мисъл из съзнанието му и подхранваше яростта му, докато накрая реши, че ще трябва да накара държавата да плати. Изминаха седмици, преди тази мисъл да се оформи у него като резултат от съвкупност на професионални и случайни планове. Когато строителството на Червения октомври бе възобновено след 2-годишна пауза, Рамиус почувства, че подводницата трябваше да бъде командвана от него. Той бе помагал при проектирането на революционната и задвижваща система и бе проверявал модела, който бе изпитван в продължение на няколко години в Каспийско море при абсолютна секретност. Поиска помощ от командването си, необходима му да се съсредоточи върху строителството и оборудването на Червения октомври и да подбере и обучи офицерите си предварително, за да може подводницата да бъде пусната в действие по-рано. Молбата му бе удовлетворена от командващия червенознаменния Северен флот, сантиментален мъж, който бе плакал на погребението на Наталия. Рамиус вече знаеше предварително кои ще бъдат офицерите му. Всичките завършили Вилнюската академия, много от тях синове на Марко и Наталия, те бяха мъже, които дължаха мястото и ранга си на Рамиус, мъже, които проклинаха неспособността на страната си да построи подводница, отговаряща на уменията им, мъже, които бяха влезли в партията, както им бе казано, и след това бяха останали дори още по-разочаровани от родината си, научавайки, че цената на напредъка е да проституираш със съзнанието и душата си, за да станеш високоплатен папагал в синя куртка, за когото всяко споменаване на партията беше измъчващо упражнение по самоконтрол. В по-голямата си част те бяха мъже, за които тази унизителна постъпка не бе дала плодове. В съветския флот съществуваха 3 пътя за напредък. Човек можеше да стане замполит и да бъде пари между равните му. Или да бъде плаващ офицер и сам да достигне команден пост. Или да се прехвърли в специалност, където ще получи чин и добро заплащане, но никога няма да стане командир. По този начин един главен механик на съветски военноморски съд може да бъде с по-висок чин от командващия си офицер и въпреки това да е негов подчинен. Рамиус огледа офицерите си около масата. На повечето от тях не бе позволено да постигнат собствените си професионални цели въпреки опитността и партийното им членство. Незначителни грешки на младостта, една от тях извършена на 8 годишна възраст, не бяха позволили дори да се възвърне доверието към двама от тях.
При ракетния инженер това се дължеше на еврейския му произход и въпреки, че родителите му винаги са били предани, убедени комунисти, никога не бе повярвано нито на тях, нито на сина им. По-възрастният брат на друг офицер манифестирал против нахлуването в Чехословакия през 1968 година и опозорил цялото си семейство. На Мелехин, главен механик и равен почин на Рамиус, никога не бе даден достъп до команден пост, защото началниците му искаха да бъде механик. Бородин, който беше готов сам да стане командир, някога обвинил някакъв замполит в хомосексуализъм, а мъжът, за когото докладвал, бил син на главния замполит на Северния флот. Много са пътищата към предателството. А ако ни засекат? Замислено попита Камаров. Съмнявам се, че дори американците могат да ни открият, когато работи гасеницата. Сигурен съм, че нашите не могат. Другари, аз взех участие в проектирането на тази подводница, увери ги Рамиус. Какво ще стане с нас? Промърмори ракетният офицер. Първо трябва да изпълним непосредствената си задача. Офицер, който гледа надалеч, настъпва собствените си ботуши. Ще ни търсят, обади се Бородин. Разбира се, усмихна се Рамиус, но няма да знаят къде, преди да е станало твърде късно. Нашата задача, другари, е да не позволим да ни открият. И ще го направим.